хитовете на Поп Фолка, националното турне на Пайнер. Да. Ти си от големите звезди там. Кажи ми какво си подготвила? То в момента тече подготовката. Подготвям, както винаги, за трета година ще бъда на турнето и винаги, когато излизам на голямата сцена, се старая да представя на публиката шоу, спектакъл. Този път ми се иска да наблегна по-скоро и на спектакъла, защото не само нещата да се въртат около танците, да има повече театър. Гледам, че навън това се случва постоянно и това някакси ме така мотивира. Трябва да ангажираш балет. Естествено, хореографии, специални и така нататък, но си заслужава, защото чувството, когато направиш нещо наистина интересно, което ще бъде с публиката, ме прави адски щастлива. Нямам търпение да се видя с всички наши почитатели. Това е най-грандиозното събитие лятото. Нещо, което много се коментира по едно такова турне, освен на песните, представянето са естествено туалетите. Измислили вече с какво ще си как? Да, но те са част от цялата концепция. Когато излизаш на сцената, точно така, мотивираш се в една тема по някакъв начин. И вече дрехите, изобщо цялото ти поведение, дори усмивката ти на лицето трябва да е съчетана с този спектакъл. Така че, но за сега ще го запазя тайна. Мога да кажа най-много, че единствено, че най-големите ми хитове тази година с теб да бъдем пак и неблагодарени ще бъдат задължително включени в микса. Да. Но до тук ще спеста. Добре. Спирай до тук, обаче аз пък ще те изправя сега, за да видим оная великолепни обувки, които си ни донесла. Аз като повечето жени, като Джуджи, сме влюбени в обувки. Джуджи, виж какви хубави обувки. Заплюхме си едни. Онези бежевите са фантастични обувки. Аз си ги заплюх тях, но пък искам да видим всички останали. Те са много екстравагантни. Чакай да им покажем ток. Да. Те са едни от любимите ми. Има цял човек на тока. Цял човек на тока. Приклекнал. Абсолютно. Много са готини. Да, това са последните. Те са ми като бижута моите. Не, тези не чак толкова. Тези, защото интересното при тях е, че с... Да. Виж каква обувка. Просто Кажи, че може да стане фантастично. Прозрачна платформа са. Аз ги бях заплюла, бях ги видяла на ревюта. Чакай да ги прибера. И много бях ги харесали, към това трябва да задължително да имам. А тези обувки, освен че така малко с някои мои колежки се случи. Тези, щях да ти кажам, викам, айде сега няма да го казвам. Друго е, че Бейонсе има в новия си клип такива обувки. Така че това е интересното в случая, че не само... И то след нас си ги купила. Някой от тях има ли подарък от Кобрат, от тези обувки, които виждаме тук? Мисля, че тези той ми ги подари. Да. Не ти ли казва, стига с тези обувки, имаш 1000 чифта обувки, за какво само? Не, винаги може още обувки. Винаги може още, така трябва да го научиш. Обувките винаги са ми били голяма страст. Беше казала в едно интервю, че сутрин се карате се разделяте, вечер се обичате и се събирате. Да, той защото вече му писна да ни пита тези въпроси, дали сме заедно или не сме заедно, то вече стана банално. И ми писна, това е положение. Добре, продължаваш ли да го пошляпваш? Това е много сладко. Представяш си го този човек, този мъж и как тя леко го шамаросва. Не го пошляп. А трябва! Нали? Мъжете трябва да се бият. Сега, за твоя радост или не знам, Кобрат е на телефона. Здравей, Кобрат! Здравейте! Драго ми е да те чуя, не знам, гледаш ли телевизия в момента? Гледам, намалил съм даже и звука заради вас. Така, значи, добре, че си го намалил, не чу какво си казахме сега, току-що са. Чух в телефона, че обаче ме пошляпваше само един път ме пошляпна и това беше. Айде, не се обясняй сега. Мисля, че всичко приключи с 101 път и по-добре, Не знам дали е по-добре, защото ще видиш след малко какво ще се случи и тогава вече не знам, не смея да си мисля какво би могло да има във вашата връзка. Кажи ми само началото на връзката ви, което ми е много интересно, знам, че се е случило в заведение. Винаги хората имат два варианта. Жената е видяла по един начин нещата, мъжа по друг начин. Твоята версия за началото каква е? Романтично, уникално начало. Като всяко едно начало, все пак нищо кой знае какво, нищо кой знае колко особено. Но просто беше много хубаво, защото тя е така уникален човек и
и беше доста малка и така доста чиста като душа и като човек. Просто беше просто един човек, в който и аз лично не бях свикнал да няма никакви номера, никакви мръсни номера, никакви лоши мисли и така. Браво на нея. Не ти ли е криво сега? Ти казваш, че това е жената, от която би искал да имаш деца. Имате годеж от доста време, че тя смята, че е малка за сватби, за деца. Щом смята, че е малка, ще изчакаме да порасне. Аз, щом съм толкова време с нея, мисля, че е просто очевидно, че тя е жената на моя живот, в принцип. Нали, то никога нищо не се знае в този живот, но на този етап аз така мисля и в това вярвам. Кажи ми, наясно ли си знаеш и какво е целувката на дракона? Да ти кажа не. Откровенно. Ох, не ти трябва да ти кажа, но сега Андрея ще овладее една специална бойна техника и тогава, каквито и да са твоите умения, не знам, трябва да се паеш спокойно. Не се шашкай. Кобрат, може да останеш на телефона да се включваш, ако искаш, но понеже сме женско предаване, много еманципирани, искаме да й помогнем. Знаем ли какво ще стане в някакъв момент, ако ти изкара нервите и побеснеш, да нямаш шанс да й направиш нищо. Ето това искаме да подсигурим. Здравейте, добре дошли. Много ми е приятно. Довела съм много специален човек. Само ще ти кажа, че това е Владимир Вълев и е известен в Барселона като асесино, значи убиец, нали така? Извинявай, но представи се с няколко думи. Кажи ни, защо в Барселона си много по-известен, отколкото в България? Аз от 17 години съм извън страната. Живял съм 6 години в Германия, 11 години в Испания, 9 години в Палма де Майорка и 2 години в Барселона. И там успях, аз по принцип се занимавам с бойно изкуство 33 години. И имах възможността да тренирам с един от най-добрите световни майстори на бойно изкуство, Еван Пантаси, който е един от малкото хора в света, които са бара от разстояние хора. Изкуството, което съм го тренирал с него е кюшо-житсу. Аз за първи път чух за това изкуство. Да, в България го няма, по принцип в цяла Европа. Доколкото знам. Да, засекретено е. Това е от... преди известно време преди години даваха с жетли целувката на дракона, който с разни иглички убиваше своите съперници и така нататък. Много точно сложена. Значи системата е същата, но малко така по-тайна, по-засекретена. В случай нямаме иглички, въпреки че мога да боравя с тях. Това е с докосване и с удар, който е една много хубава самозащита за жени, деца и болни хора. Едно скъпо оръжие. Добре, искам да ни демонстрирате нещо. Може да ми представиш човека, който е с теб? Това е един мой приятел, тренираме заедно, Валери Тачев. Да. Ще ни демонстрирате нещо, ако трябва да разчистим нещо там, ние ще се дръпнем. И тъй като разбрах, че това е засекретено... Спокойно, Андрея, ела тук, няма да те карам нищо да правиш. Това е засекретено изкуство, не могат да покажат в ефир целувката на дракона, но ти ще я владееш заради Кобрат. Значи показвам съвсем бавно, защото е опасно и след това трябва да възстановим човека. Добре. Изпада в пълен нокаут, ако натисна точките. Добре. Точно както трябва. Добре, какво е това, което правиш? Чакай малко, че всичко ми е интересно сега. Първо, на много конкретни точки натискаш. Тук ти почти не го биеш, няма някакви специални махове неща. Значи аз мога да го бия, но е много опасно. До 20 секунди трябва да го възстанови. Той изпада в пълен отруда на кона. Добре, какво? Защо след това го удреш отзад по врата леко? Това е възстановявам, защото му засягам страната на система, сърцето и белия дроб. Значи, опит, хващаме. Да. Ръката по този начин го хващам и с тази част ние работим с кокочета. Тук и тук.
За да засегнем централната ни система. Ако го ударя, както боксерите или другите болни, ще му разбия лицето, пак изпада нокаут, но пръскам всичко, да. При нас е да няма кръв и след това е хубавото, че го установявам. По този начин, когато го хвана, и тук това е един от пунктовете. Аз му засягам централната ни система. Със всеки мога да го демонстрирам. Колкото е по-здрав човек, по-удобно за мен. Чакай сега. След играта ще ми покажеш повече тънкости, ако ни остане време. Ако не, моля те, обещай, че ще дойдеш специално да говорим за това изкуство. Никол, ти си.